Здравейте на всички! Днес в този прекрасен апартамент на Марко Вита Нова се завръщам след двумесечна пауза и ще ви разкажа за някои митове, които в последно време слушам, чета, гледам по социални мрежи за пазара на недвижими имоти и които така предизвикват бурен, често неконтролируем смях у мене. Те исках да ви ги споделя и на вас. На първо място, никой не купува. Това ми е любимо и затова е на първо място. За първото полугодие в Пловдив, агенция вписвания, има регистрирани 7415 сделки с недвижими имоти. 7000. Това означава, че най-вероятно около 7000, някои може да са купили 2-3, но поне 7000 души са си купили само за първото полугодие недвижими имоти. Сделки с недвижими имоти има, винаги ще има, винаги ще има. Това са глупости. Няма как ние постоянно и непрекъснато да обясняваме как ще ли да паднат таваните и край пазара на недвижими имоти умира. Да, преди 2 години, миналата година, бяха извънредно големи размерите. Да, няма да очакваме да имаме чак толкова много сделки. Обаче сделки има. Не приказвайте щуротия, ако обичате. На второ място продължава да се строи като за световно. Това също ми е така друг любим мит. Да, има много кранове, има много проекти и да, за второто тримесечие на тази година имаме 19% спад. 19% спад в въведените в експлоатация жилища. Те са само 449. Четах на едни мои колеги статистика, че броя на издадените строителни разрешения е наполовина в сравнение с миналата година. Тоест инвеститорите усещат, че вече не се продава толкова лесно, не се продава толкова бързо и правят съответните настройки. Не строят масово, не разчитат на това, че ще се продаде всичко е така, а малко по-умерено действат в своите инвестиционни намерения. Така че да, въпреки че има толкова много настроени жилища и толкова много виждате, всъщност имаме отлив от строителната активност. На трето място, цените на недвижимите имоти никога не падат. Всички си спомняме 2009-2012 как въобще не паднаха цените на недвижимите имоти. Как в други мои видеа съм обяснявал как да, ако примерно ето този апартамент е готов, направен, красив, обзаведен, да, той ще си задържи цена. Представете си сега това тук да съм в една панелка 68 година, дето само стените му остават за нещо. Как тя ще държи и ще продължава да растат цените? Разбира се, че няма как да слагаме всичко под един общ знаменател. Разбира се, че има имоти, които винаги ще им растат цените. Премиум имоти, луксозни имоти, на добри локации, в интересни райони. Но има имоти, които няма как да им растат цените. При положение, че примерно те са в лошо състояние, на лошо място, в лош квартал, кофти съседи и т.п. Така че да, някои имоти могат да продължат, но не всички. Не може да се надявате да сте пуснали една панелка на 1200 евро на квадратен метър и да кажете, аз няма да я продавам сега, за друг година тя ще стане 1400 евро на квадратен метър. Няма такова нещо. Четвъртия мит, на който искам да обърна внимание, брокерът на недвижими имоти е ваш приятел и той ще ви защитава интересите. Аз за последните 6 месеца натрупах изключително много разочарования от брокери на недвижими имоти в този град. И мога с честно сърце да ви заявя, че повечето от тях няма да ви защитат интерес. Повечето от тях ще защитат единствено интереса на собствената си комисион. Това е. Страшно много брокери се наявиха покрай лесно навлизане на пазара и лесния пазар. Идваше един човек, виждаше апартамента, оле, това е супер, и брокера почва, ти всяко не го купиш, до вечера ще видим още 5 огледа, това ще стане, това ще стане. И те бяха свикнали на бързи и скоростни и лесни сделки. Само че това вече не е така. Сега, той като е свикнал на такъв пазар, естествено, че като влезнете в него, няма да ви слушам, аз искам да видя още едно, аз искам да погледна, аз трябва да помисля. Няма такъв филм. Той е давай, затваряй, продавай, затваряй, продавай, затваряй. Комисионната е най-важна. Затова много важно е да се убедите, че брокер, с който сте решили да работите,
Е тук за да остане, а не просто за да вземе една комисионна и да изчезне някъде. Това си личи и по мнение за него, и по държание, и по а, поведение по време на самата сделка, по поведение по време на преговорите. Дали се опитва да така наистина да ви помогне или се опитва бързо да ви приключите хора на следващия. Защото аз много обичам да казвам една сделка за един брокер на недвижими имоти приключва, когато клиента му даде препоръка за следващия клиент. Не приключва с комисионната, която в повечето случаи се взима на предварителен договор. Така че внимайте, защото страшно много брокери, особено по-младите, преследват собствени интереси и много често ще бъдат пренебрегнати вашите интереси за сметка на техните и после ще останете разочаровани, що имаме такова лошо мнение за брокерите на недвижими имоти. Друга глупост, която съм чувал. Глупост, това вече е глупост. Като влезнем в еврозоната и влезне еврото като национална валута, автоматически цените на недвижимите имоти ще се повишат. Що? Ние сме във валутен борд. Валутният борд е 1.95583. Край. Като дойде еврото, ако една пица е струва 20 лева, струва 10 евро. Тя автоматично се променя. Няма да има курс, купува курс, продава курс, не знам какво се случва. То си е твърдо. Няма пицата да стане 20 евро. И да станем изведнъж най-скъпата държава в Европа с най-ниските доходи. Няма това да стане. Да не говорим, че масово офертите за недвижими имоти са в евро. Аз миналата седмица бях в Панагюрище и такъв даже, че останах очуден как там ми продаваха един апартамент 2350 лева на квадратен метър. И аз сега такъв, нали, не съм свикнал как така в лева взех да обръщам колко ми е в евро, каквото. Че то на нас цялостната ни концепция, цялостното ни виждане на пазара на недвижими имоти първоначално беше в долари, сега в евро. Тия левове ги ползват единствено банките за тяхните кредити. Няма такъв филм, влизаме в еврото и 30% на недвижимите имоти нагоре. Няма основателна причина. Недвижимите имоти, цената им може да се увеличи единствено ако има търсене. Ако дойдат тук, имаме тази година, да речем, имаме 14 000 сделки, ако изведнъж се яват 30 000 купувачи и сделките станат 20 000, тогава ще има увеличение на цената на недвижимите имоти. Няма да е щрак и стана. И любимата на всички тема, изборите, сега колкото и да ви е мъка, колкото и да се подигравате на всички, колкото и нали, включително и аз много се подигравам как има 30 000 кандидата за общински съветници, инфраструктурата е изключително важна за пазара на недвижими имоти. Знаем, че Пловдив целия е разкопан. Няма откъде да се мине. Улиците са само станка. Само станка. Или с бетер. Обаче едни задръствания са, обаче това е прогрес. Ако искате да живеете на едно по-добро място, ако искате да стигате по-бързо, по по-качествени и по по-благоустроени улици и всичко да е наред, трябва да се мине през това нещо. Да, окей, по-бавно е, по-така са шматкат всички, тук трябва да чопнем, там трябва някой да е такова. Но това е задължително. Всички големи градове, като отидете, постоянно ще видите някакви инфраструктурни ремонти. Те продължават да носят стойност на това място. Нали, все пак ти трябва да привлечеш всичките тия хора нещо да правят повече в града. По-бързо да се случват нещата. По-лесно да се случват нещата. Така че от изключителна важност кой ще си избереме и кой ще стане. И всичките тия 18 кандидата за кмета на Пловдив, вместо да се обединят там по 2-3 кандидатури силни, ние тотално разводняваме целия вод и накрая какво? Избираме най-малкото зло и после мрън, той е бил спечелил, он е бил загубил, третия не знам какво е бил направил. Такова е. Не са ли гласувал, не са ли участвал в цялата тази работа, ще продължаваме само да мрънкаме и да имаме избирателна активност примерно 30%. Така че, да, ето ви 6 мита, ще ви ги напиша отдолу в описанието. 6 мита, които продължават да върлуват и много хора ги използват, за да насочат в грешна посока и пазара, и поведението на потребителите. Моля ви се, не бъдете от тях, бъдете умни, проверяйте си информацията. Ако трябва да говорите и с други брокери, не казвате, то ми робахти, тук сега налъжа, ще я да проверя. Да, даже ви съветвам това да направите. Проверете си цялата информация, четете. Сега е много по-лесен достъп до информация. И взимайте информирани решения, вместо да слушате врели кипели и да седиме цял ден и да пишеме глупости в социалните мрежи, защото
Това не е нищо непродуктивно. Това от мене.